Мисля, че е готово, да. Кефти ми, защото сте луди. Чакай. Къде е запалката? Мъртва намери. Ако имаш начин да се кефа на себе си, ще да се кефа. Да, аз докато я... Естествено, ние се кефим на себе си, но... Живко е лодка. Мъжка ръка иска тая запалка. Мъжка ръка. Дай тук. Чай малко така. Вижда ли за Живко? А, да. Добре, може да спреш огъня, няма да си правим. Пиромански. Що ти? Ами... Не, ние се кефим на себе си. Ами... Значи, че си готин. Готин. Виж, всичко стана в прах. Значи, че си готин пич, що не се кефиш. Обери го с чорапа си. Виж, ние сме готин. Няма, ти го бери с шарапа си. Пръскам.